Здравейте! Аз се казвам Василена и днес съвсем спонтанно реших да запиша това видео. Денят за мен е специален, тъй като след малко се запътвам към Самоков, където моят приятел ще се изправи в финалът за Купата на България по баскетбол. Неговият отбор стана финалист и днес той ще играе срещу отборът на Балкан. Разбира се, надявам се денят да завърши много добре за нас, но така или иначе си казах, трябва да заснема този ден. Независимо какво ще се случи, в крайна сметка спортът не е на живот и смърт, въпреки че аз съм бивш спортист и винаги приемам абсолютно всичко много емоционално. Още повече, че аз съм страничен наблюдател в цялата ситуация. Нямам никакъв контрол над ситуацията, над играта. Нищо не мога да кажа, нищо не мога да направя и това прави още по-сложна ситуацията. Просто да стоя отстрани и да гледам. Винаги адски много се вълнувам и просто се надявам днес късметът и трудът да се възнагради. Така че взимам ви с мен, сега взимам майката на Евгений, както и приятелката на капитана на отбора и се запътваме към Самоков. Хайде!
Тито. Благодаря ти. Трябва да ми купиш един сладолет, защото аз много калории изхъбих докато те гледам. Аз съм ти купил няколко. Те са във фризера и ще се изненадам. Добре, сега вече като минаха 3 дена от мача, какво е твоето усещане? Разкажи повече. Разкажи как се чувстваше. Веднага ще ти разкажа какво е усещането. По принцип, когато спечелиш такъв значим трофей, ти не го осъзнаваш веднага. Особено след мача, ти си толкова изморен и физически, и емоционално. Ти си много радостен, но това да го осъзнаеш се случва чак след 1-2 дена, когато си починал. И наистина се успокоиш и разбереш какво си постигнал. В случая и при мен беше така. Аз бях много щастлив след мача, но бях толкова изморен, че просто исках да си отида вкъщи, да си почина и чак на следващия ден вече така истински успях да се зарадвам. Ти каза, че си го почувствал все едно имаш рожден ден. Така се почувствах не само аз и други момчета. Толкова хубави пожелания от страшно много хора. Наистина имах чувство, че е рождения ми ден. И съм благодарен, че толкова хора са ме поздравили и се сетили за мен. Добре, а ти, влизайки в този турнир, не знам, мисля, това ти е нагласата. Винаги отиваш за победа ли? Какво е менталитето ти? Естествено, че влизаме да победим във всеки един матч и с нагласа да спечелим купата. Тази година и Big Bass ни помоли да сме по-спокойни и да не сме толкова категорични, че ще отиваме за купата. Така ли беше? Така беше и мисля, че това беше нормалният подход. Стъпка по стъпка, още първия матч беше мега труден и още тогава можеше да си тръгнем обратно за Варна. Даже смятам, че това беше най-трудният матч и като цяло в турнира. Това беше най-завързаният матч, реши с последници. Да, добре, че не го гледах, че иначе не знам. Просто нямаше да ми издържат нервите. Нали бях на работа. И после само гледах флаш скоро резултата, обаче вече след това, след като ти знаех, че сте победили, се прибрах, си го върнах и си го гледах на спокойствие. О, ужас. Страхотно решение на организаторите първите 2 мача да са от 1 и в 3:30 в работен ден, за да не може точно най-близките ни хора също да не ни гледат мача. То по-добре се получи, че не го гледах. След това втория матч. След първия да довърша, така вече истински си повярвахме, че може да постигнем нещо. Изправяме се и срещу Спартак Плевен, които до момента ни биеха навсякъде и това си е мотивация да ги победиш на турнира за купата. Да. Така че след мача с Берой ние си повярвахме, имахме един ден да се възстановим и да се приготвим за Спартак Плевен. И вече с Спартак влезнахме супер мобилизирани, справихме се добре в защита, изпълнихме всички указания на Big Bass. Ама разкажи нещо по-интересно, защото сега това може и пред портал да го кажеш. Разкажи нещо, да ти е направо впечатление. Наистина това ми направи впечатление, че което си говорихме за матч с Спартак, чисто спортно, баскетболно, ние го изпълнихме. Да. И успяхме да ги накараме те да не си играят собствената игра. Това е чисто спортно. Сега по-интересно какво да ти разкажа. Толкова бяхме фокусирани цяло тия 5 дена в хотела, че сме си мислили само за спорт и за мачовете. Да. То нямаше и време за друго да мислиш. Да. Ти си от матч на вечеря, после трябва да поспиш, на следващия ден имаш и тренировка. Нямаш никакво време за други неща и бяхме изцяло фокусирани. Да. И вече победихте Спартак и идва деня за финала. Тогава Big Bass какво ви казва? Победихме Спартак, бяхме доста щастливи, но
някакси останахме здраво стъпени на земята, понеже имаш още един матч. И то срещу Рилски или Балкан. Да. Така че, даже да се класирал на финал, ако отидеш на финала и не го изиграеш добре, няма никакво значение, че преди това си постигнал нещо. Никой няма да го запомни даже. Да. В случая Рилски и Балкан изиграха много здрав матч. Залата беше препълнена. Балкан успя да ги излъже. И те като че ли се измориха повече емоционално, понеже матчът беше с много голям забавен. Да. Нали, всички казаха, че това е финала. Както миналата година беше, ние играхме Черноморец срещу Рилски Спортист и реално хората казаха, че това е финал, преди финал. И прибрахме се по стаите, опитахме се да си починем и да сме готови за следващия ден, за финала. Пак имахме тренировка на следващия ден, колкото да се събудим, малко да загреем телата. И какво си мислиш в този ден? Ами в този ден, честно казано, всички сме толкова изморени, че даже нямаш нужда и от загрявка. Ти все още те държи напрежението и от предния матч, и от по-предния. И психически... Да, ама хората като ти казват, айде очакваме вече да спечелиш купата, нали, айде давай, не ти ли е психологически по-трудно? Така да кажем. То в случая тази година никой не е казал спечелете купата. Не са на дошли всяка при цена. вас да ви кажат на всички, всяка цена. Всички очакват, да нали, че ще спечелим купата. Това си е важно. Хората, които ни подкрепят, имам предвид, че ще спечелим, но не е било на всяка цена. Плюс това Балкан не са печели купата от 88 година. И за тях това беше прекрасен момент. И на прекрасен момент. Биха Рилски Спортист и излизат да играят срещу нас, като мачовете между Балкан и Черно море отново Балкан побеждава в и трите мача. Демек те влизат като супер фаворит. Да. Те може да се отпуснали. Аз затова си ги пожелах на полуфинала. След полуфинала си пожелах да се паднат Балкан. Точно поради тази причина нямахме победа срещу тях. Най-сладко е да ги победиш на финала. Да. И на следващия ден готвихме се за финала. Да. Веднага ще ти кажа. Биг Вас преди матча, разбора, се опита да ни надъха, нали, с негова лична история. Как неговия капитан през 2001 година, когато е играл в Еврокупа и отбора на Биг Вас е играл финал за Еврокупа, техният капитан е казал на абсолютно всички, че финал може и да не играят пак. Нали, той им пожела да играят всяка година финал, но финали не се играят всеки ден. Да. И реално той така ги е надъхал, че това може и да им е последния финал. Че те просто са излезнали и са играли на макс. Ти пак можеш да загубиш, но поне да знаеш, вътрешно да знаеш, че си дал всичко от себе си и си излезнал да играеш. Това му беше първата история. След това се опита да ни мотивира вече чисто индивидуално и минахме през тактика, бла-бла-бла и излезнахме да загряваме. Да. И вече става ясно, печелите втората купа. Ти втора купа подред печелиш с Биг Вас. Чакай сега, не става толкова ясно. Да, беше супер тежък, дълъг. Атмосферата беше много яка. Да, с феновете. Беше много реално яко. Това ни зареди. Не говоря само за нашите фенове, и за Балкан, колко хора бяха дошли. И това те зарежда, защото и двата отбора сме мега изморени. Физически и емоционално, но като видиш толкова много хора в залата и близки, това те зарежда и пак продължаваш да играеш на максимум. И се радвам, че ви зарадвах. То не всеки, който го гледа, може да се е зарадвал, но това е друг въпрос. Аз говоря за нас, за близките. Да, беше много яко. Лично мен това най-ме изкефи, че мога да играя пред вас, най-близките ми хора. Да. И страшно много се изкефих и когато ви поглеждам и в трибуните и след мача, за мен това е най-голямото щастие, защото съм ви зарадвал. Много мило. Мило? Ще приемаш ли тази роза от мен? Ще си помисля, ако спечелиш титлата.
е страхотно. Специален водорасъл. Да. Добре, аз още повече си мисля, че реално погледнато, чак след това се замислих, че началото на сезона за тебе беше умпомрачаващо, така да кажем, т.е. нямаше начало. И сега, печелейки тази купа, някак си казваш, добре, че съм продължила. И то с Big Вас. Със сигурност, началото на сезона то не присъстваше. Ти като моя голяма подкрепа се опита да ме надъхваш, да продължавам да вярвам, че сезона ще завърши добре за мен, под какъвто и да е вариант. Случи се и тази изненада с Big Вас, която за мен си беше супер изненада, да подпише в Черно море, при положение, че в предишните години той имаше страшно много пререкания с хората тук във Варна. Случи се тази изненада, след това той ме потърси и аз бях готов да стана част от отбора. За мен беше най-лесното решение, понеже с него вече толкова години работим. Всичко си е по-старому и единствено с момчета трябваше да се сработим, иначе с Big Вас се познаваме толкова добре. Аз се радвам, че така завърши. Тогава, когато дойдох, честно казвам, за такива трофеи не съм си помислял. Но ето, че след всеки един мач с времето, то се получи. Да. Право. Мерси. Много добре се получи и съм много щастлива и се радвам, че си правим това клипче, за да може да си го гледаме и в бъдеще. Разбира се. И да си направим, пожелавам сега, чакай мантра към небето. Пожелавам си да си направим такова клипче и след края на сезона, когато сте станали шампиони и сте много удовлетворени от себе си. И аз си пожелавам май месец края да... Айде, че имам рождение. Началото на юни да го направим това видео. Айде! Чао, чао! Чао!